Защо тази държава има хълм с над 100 000 забити в него кръста и как изглежда жива верига от 2 милиона души с дължина 600 км? Днес ще ви разкажа за Литва, може би най-загадъчната европейска държава. Ще се запитаме какъв е този кекс, който се върти на шиш като дюнер и как така една от най-големите атракции там е музеят на КГБ. Нека разберем заедно. Преди това обаче набързо ми напишете в коментарите за коя следваща държава иска да направя видео с 50 факт. А сега бас ловя, че не сте готови за това, което следва. Одабар, парасоте! Не. Ар асате, пасироше! Този език, скъпи приятели, е по-стар от английския. Република Литва е разположена в североизточната част на Европа, като заедно с Латвия и Естония образуват така наречените прибалтийски републики. Въпреки че редовно ги считаме за много близки и почти еднакви държави, те нямат много общо помежду си. Литва дори много често се бърка с така по-консервативната Латвия, защото освен приликата в двете имена, територията, разположението, населението също са им сходни. И двете доста се дразнят на това объркване, но вие лесно може да ги разграничите, като запомните, че Литва е най-южната. Между другото, по площ Литва е само с 700 квадратни километра по-голяма от Латвия и на територия достига до 65 300. Това я прави най-голямата балтийска държава, но същевременно е една от най-ниските страни в света заради равнинния релеф. Най-високата им точка, между другото, е хълмът, щях да кажа върхът, Аукштаяс, който е 294 метра. Населението на страната е 2,8 милиона души, от които 85% са си кореняци. Поляците са вторите най-многобройни, но има и доста руснаци. Като цяло 80% от литовците са християни. До 11 век, между другото, за страната не се знае много. Местните развивали стратегията да не се набиват така на очи на големите империи. През 12 век обаче херцог Миндаугас обединява всички племена и заедно с Беларус образуват Великото литовско княжество, което е просъществувало цели 4 века. След това пък се обединяват с Полша и правят най-голямата държава в Европа за онова време. Просъществува около 2 века, но следва опадък, пък и световните войни чукат на вратата, които носят окупация от германците. В крайна сметка, след всички тези войни, Литва става Съветска република. И така е до 1990 година, когато обявява независимост. Тя се смята за първата страна, отделила се от Съюза, и затова руснаците обвиняват Литва, че е започнала разпада му. Впоследствие обаче има сериозен натиск и дори военна агресия от съветските сили в опит да си я задържат. Литовците обаче удържат и така през 2004 заедно с Латвия и Естония влизат едновременно в Европейския съюз и НАТО, което доста подразни Русия, тъй като военният съюз се доближи още повече до тяхната граница. На юг от Литва обаче Русия все пак си запазва една малка територия, която е откъсната от главната държава. Това, разбира се, е Калининградска област, която е много важна за руснаците, тъй като предоставя пряк достъп до Балтийско море. Стигането по суша до тази територия обаче става най-лесно през границата между Литва и Полша с така известният Сувалски коридор. Той, както се сещате, е изключително важен за Русия, но и за НАТО. И сега напрежението там е по-високо от всякога. Знаехте ли, че около 1/3 от територията на Литва е заета от гори, които между другото са супер защитени от закон? Наказанието за неправомерно отсичане на, не дай си Боже, някое вековно дърво е наказание с лишаване от свобода, и то задълго. Столица и най-голям град на Литва е Вилнюс, който се намира на едва 30 км от Беларус. Населението му достига до 700 000 души с всички околности. Вилнюс е супер известен със своята архитектура и изключително добре запазен средновековен стар град, който е под егидата на ЮНЕСКО. От 2015 година насам официалната валута на страната е еврото, но преди това е била литовският литас, който, както виждате до мен, е доста цветен. Но и те, между другото, като нас, са били вързани към еврото преди да го адаптират. Знаехте ли обаче, че вие може да се вържете към готини оферти и същевременно да подкрепите мен и канала ми с мой линк за Озон?
Просто изпишете в браузър си ozon.bg/clash преди всяка покупка оттам и това е. Наистина ви благодаря, а иначе промокода за Ардес е TheClashers. Официалният език на Литва е литовският или литовският. Те ударения направо ще ме се сипят. Може да пишете в коментарите как е правилно, но знаете ли, че той е запазил супер много архаични изрази? Този език, между другото, е нещо като прародител на повечето западноевропейски езици и дори е по-стар от английския. Нека чуем как звучи. Mano vardas Erika ir dabar šiuo metu esu Kosove, Prištinoje ir dalyvauju. Знаехте ли, че последната държава в Европа, която приема християнството, е Литва? Чак през 1387 година. Като цяло от векове са си доста така опърничева нация и си спазва традициите. Затова до последно са били езически народ. Една от много големите атракции на Литва е хълмът на кръстовете близо до град Шиауляй. Никой не знае кога точно е стартирала традицията с поставяне на кръстове на това място, но днес те наброяват над 100 000. През 1993 година папа Йоан Павел II отива на хълма и благославя всеки забил кръст там. Историческото минало на това място обаче все още си остава обвито в мъгла, като едно от предположенията е, че там са се извършвали жертвоприношения. Според изчисленията на Френският национален институт, географският център на цяла континентална Европа се пада точно на 26 км северно от Вилнюс. Мястото е обозначено с каменен обелиск, но Унгария и Беларус го оспорват, защото твърдят, че географският център е именно в тях. През 1989 година жителите на Литва, Латвия и Естония образуват най-голямата жива верига в историята. Над 2 милиона души, скъпи приятели, се хващат за ръце едни други в знак на мирен протест срещу Съветския съюз. Дължината на така известната Балтийска вълна достига до 600 км. Тази верига буквално свързва трите столици на държавите и е световно признат рекорд за най-голям мирен протест в историята. Представете ли си обаче наистина какъв е мащабът на 2 милиона души да се хванат за ръце и да се простират на 600 км? Наистина е нещо огромно. Знаете ли, че един квартал на столицата Вилнюс се обявил за отделна и независима държава с името Ужупис? Имат си конституция, президент, правителство, армия, която се състои от няколко души и дори валута. Всичко обаче повече като туристическа атракция. Куршкската коса, тези имена просто ще ме съсипят, е един от най-забележителните природни феномени на целия прибалтийски регион. Това е една дълга и тясна пясъчна ивица, която се простира между Литва и Русия, разделяйки Куршският залив на Балтийско море. За това място се знае, че е дом на най-високите движещи се дюни в цяла Европа. Някои от тях, скъпи приятели, достигат до 60 метра височина и се променят след всяка буря. Пейзажът никога не е еднакъв. В същата тази местност се намира и планината на вещиците, известна като Раганюва Калнас, която е изпълнена с дървени скулптури на вещици, демони и митични създания от литовския фолклор. В Литва се намира, и тук ще цитирам, най-лечебната кал на света. Те имат специален курорт за това, наречен Дрюскининкай, който е известен с калните си бани, където хората потапят целите си тела в кал. Така, в средата сме. Дайте по един палец нагоре в подкрепа на всички тези странни имена и ударения и да продължаваме с още по-интересните факти за Литва. Знаехте ли, че Литва се явява нещо като световен лидер в лазерната индустрия? Страната изнася високотехнологичните си лазерни системи в над 100 държави, а те се използват в най-модерните медицински центрове по света. Най-популярният спорт в Литва не е футболът, както предполагаме, ами баскетболът. И между другото, лигата им е една от най-силните в цяла Европа днес. Повечето деца там предпочитат да се занимават с този спорт и дават някои доста известни таланти. Литовската кухня, скъпи приятели, е просто уникална. Те имат изключително много традиционни ястия, но най-известното сред тях е цепелинай или цепелини, които представляват картофени кнедли, пълни с месо или сирене. Името им идва от приликата с немските цепелини. Хората там обаче с удоволствие си похапват и друго интересно нещо.
студената розова супа, наречена салти барши чай. Тя се приготвя от цвекло и кисело мляко и се сервира с варени яйца и картофки. Някои казват, че е уникална. Други, че все едно ядеш в кисната пръст. На мен повече ми прилича на пепто-бисмол. Като си говорим обаче за храна, просто няма как да не спомена и уникалният им кекс, който се пече на шиш и се върти като хоризонтален дюнер. Разговорно го наричат плюещ кекс, заради пръските, които излизат докато се върти. Ето между другото как изглежда, когато е готов. Кехлибарът е супер популярен в Литва и е известен като балтийското злато. В миналото е бил страшно скъп и ценен, но днес сувенири, направени от него, могат да се намерят навсякъде в страната. В градчето Паланга дори има и издигнат музей в негова чест. Дълбоко под столицата Вилнюс в миналото е била изградена цяла система от тунели и катакомби, за които днес малко хора знаят. Те са се използвали най-вече през Втората световна война, като склад за оръжие и убежище за народа. Литовците страшно много си падат по мистичното и неизвестното, най-вече може би заради езическото си минало. В по-отдалечените райони на страната все още си има общества, които си практикуват древни ритуали в почит на природата и боговете. Знаехте ли, че част от църквите в Вилнюс си имат тайни катакомби отдолу, които са забранени за достъп дори от високопоставени държавни лица? Смята се, че там се съхраняват религиозни съкровища и книги, които разкриват скрита история на човечеството. На около 30 минути от Вилнюс има един направо приказен замък, който е разположен на малък остров. Построен е през далечният 14 век и днес е нещо като културен символ на страната. Може да го видите на много места в Литва, като снимка или картичка. Въпреки че имат страшно много езера, най-дълбокото им такова е едва 46 метра. Нарича се Галве и се намира в национален парк, като в него има цели 21 острова. На един от тях е разположен и замъка от предния факт. В Литва има страшно много легенди за вампири, които местните наричат видонеи. Подобно на румънците и техния Дракула, в Литва вярват, че след смъртта на богоизбрани хора, те се превръщат в вампири, които бродали нощем и пиели кръв. Всяка година по случай Денят на Свети Патрик, местните боядисват водите на река Вилния в изумрудено зелено. Между другото, група ирландски водопроводчици са открили напълно безвреден начин да оцветяват водата. Така че екоактивистите спокойно. Абонирайте се за канала, ако постоянно искате да научавате такива интересни факти, или си вземете някои от книгите ми. Тук има 50 невероятни загадки, а в ето тази ще откриете много идеи за пътувания. Налични са по книжарниците, но може да си ги поръчате и онлайн. Линкчета към тях оставям долу в описанието. Благодаря ви. През 2010 година страната създава свой собствен официален парфюм, наречен Мирисът на Литва. Този уникален аромат е съставен от нотки джинджифил, диви цветя, малини, сандалово дърво и мускус. Така миришела природата на Литва. Гъбоберът, скъпи приятели, е нещо като националното хоби на Литва. Литовците с удоволствие прекарват часове в гората, особено през есента, търсейки гъби. Обществата там дори си пазят в тайна едни от други най-добрите места за гъби. Литва обаче е рекордьор, и то в световен мащаб, на хора, които посягат на живота си. Там самоубийствата са около 18 пъти повече от Гърция, например, като най-честата причина е депресията. Литва е рекордьор и в нещо друго. Тя е в топ 10 страни с най-висока консумация на алкохол. Те между другото побеждават нас българите с няколко места, като им се пада средно по 12,8 литра чист алкохол на глава от населението. Литва е дом на Игналинската АЕЦ, която между другото е точно копие на Чернобилската АЕЦ. След присъединяването на страната към Европейския съюз, централата е затворена и превърната в атракция, като там се предлагат ядрени туристически турове. Знамето на Литва е точно като нашето, само че вместо бялата лента отгоре, те имат жълта. Тя символизира житните им полета, зеленото е горите и зеленината, а червеното по традиция е кръвта, пролята за свободата. Макар и така строго католическа държава, във вторият им по големина град Каунас има цял музей, посветен на дявола. Там могат да се видят над 3000 статуетки и изображения на лукавия, като някои от тях втрещяват и дори не мога да ви ги покажа. Като част от върлия си стремеж да промотира своя туризъм,
Вилнюс през 2018 избира слогана G-точката на Европа. Провокативната им кампания продължава с думите "Никой не знае къде е, но когато я намериш е невероятно". Очевидната сексуално насочена кампания обаче дала резултат. Една от атракциите, на които туристите откликнали обаче, е музеят на КГБ в памет на жертвите на окупацията. Сградата, между другото, наистина се използвала от руските служби и е запазена в автентичен вид, като могат да се видят дори и стаите за разпит. Литовците са просто луди на тема балони с горещ въздух. Даже Вилнюс е един от малкото столични градове в Европа, които позволяват на такива балони да си летят директно над града. Незнайно защо Литва страшно много обича да дразни Китай. Първо, населението там признава Тайван за отделна държава. Второ, имат си площад наречен Свободен Тибет, който после става само на Тибет, защото вече много се ядосали. И така може да кажем, че дипломацията между двете държави не върви много добре. Макар и наистина много красива държава, стигаме до един тъжен факт. Литва, скъпи приятели, се конкурира с България в отрицателната класация по загуба на населението. През 1990 година са били цели 4 милиона, а до 2050 се очаква да паднат наполовина, до 2 милиона. Причините са като нашите – ниска раждаемост и емиграция. Палец нагоре, ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала от кръгчето с моята снимка, ето тук горе. Ако случайно ви се гледат пък други видеа, цъкайте някъде ето тук. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао и до нови срещи!